Аз не мисля, че може да бъде гледано по-дълго от една минута. Първо ми съсипат естетическото чувство. Впечатляващо е владеенето на мускулите. И въобще не виждам за какво трябва да бъде гледано. Това не е никакъв танц. Иначе намека е сексуален. Значи, освен ако го пускат някъде в часовете между 12 и 2 часа, когато хората правят любов, да кажем, ако това може да ги възбуди. Това е ужасяващо нещо. Наистина, завидно владеене на мускулите, но... През деня се пускат и такива неща, дали е заради рекламите или нещо друго, просто не мога да си го обясня, но мисля, че може би трябва малко да се преструктурира времето на нещата. Не е танц, разбира се. Това може би в млади хора би предизвикало определени вълнения. Само за някой извратен вкус може да бъде атрактивно. Мисля, през деня, когато гледат повече деца, това нататък да има предавания, които да има някакви морални поуки или нещо такова. За нормален човек с някакви морални принципи, колкото и малко да са те, това не може да бъде никакво изкуство. Въобще не може да бъде и забавно. И аз точно така и го възприех, нали, че за някакви такива специални предавания или програми, каквито има, но да няма достъп, примерно, един тинейджър до такова нещо, защото те се подават и като така сме забелязали, лошите неща се усвояват по-бързо от добрите. Вижте, едно е препоръката, друго е избор. Разбира се, които им доставят удоволствие. Бих казала, освен това винаги има разлика в вкусовете на поколенията и аз не бих ги съдила. Така че да танцуват това, което им харесва. А дали на мен ми харесва или не, това е мой проблем.